Така, окей. Значи днеска продължаваме с генератори. По някое време ще започнем да се занимаваме и с Node. Първо да припомня от миналия път най-важният предикат, или поне един от най-важните, който е GenKS, където идеята му беше да генерираме списък от K числа с сума S, като числата са естествени. Как го правихме това нещо? Ами искаме параметрите да са подредени по този начин. Първо е като, после е S и след това е списък. И значи дъното ни ще бъде когато K е 1. Защото ние искаме все пак сумата на елементите да е S. Така че няма как като да е 0. И когато K е 1, просто генерираме списъка с елемент S. Така със сигурност имаме списък с един елемент и сумата на елементите е точно S. Съответно... понеже закъснях само, какво правиме? Правиме GenKS, защото ще ни трябва. Повтаряме Тоест, някакви неща от миналия път. То сега започвате, не сте Да. не съм изпуснал. Тук що. Добре. Така. Извинявай. Няма проблем. И втората ситуация, когато K е строго над нулата, тогава какво правиме? Ами тогава генерираме число между 0 и S и това ще го кръстиме хаш. След това, за да се погрижиме, че сумата на останалите ще е S, казваме, че N е S без хаш, което ще е новата сума. K1 ще бъде K-1. Генерираме K1 числа. Нека пише нещо. Да, в момента съм пуснал запис. Генерираме K1 числа с сума N и това са списъка T. И съответно как генерираме общо списък с дължина K и сума на елементите S? Ами към числото, което избрахме хаш, добавяме остатъка, който е T. Така. Това е един от основните предикати за генератори, които ще използваме в нашия курс. Друго, което искам да ви припомня е как генерирахме обединението на N на K. Тоест, тук генерираме просто списък L, който L е в обединението по естествените числа K, които са положителни, в N на K. Тоест, L е списък от K на брой естествени числа. Така как го правихме това нещо? Ами, по много сходен начин. Значи, какво правиме? Първо, как се параметризираха такива елементи L. Значи всеки елемент L има някаква дължина, която е K, и има някаква сума на елементите. Затова какво правим? Първо генерираме двойка. Значи казваме, че искаме да генерираме два елемента с сума някакво естествено число S и това ще са K и тук ще е N и сумата ще е S. Ама това естествено число трябва да ни дойде от някъде. Затова казваме над от N. По този начин всъщност генерираме всевъзможните двойки. И тук взимаме първата и втората компонента. И съответно, какво остава за да направим моят списък L?
Ами да кажа gen.ks от k s и това е l. Съответно трябва да напиша предиката над, който беше много прост. Значи над от 0 е верен и над от хикс е истина, когато има естествено число n и хикс е n плюс 1. Така, да се уверим, че все пак работи. Някой иска се присъедини. Така, значи да пробваме gen union nk с списък L. Какво съм сбъркал? Добре. Така. Значи първо ми генерира списък с елемент само 0, после списък само с елемент 1, после списък с 2 нули, една двойка, 0 и 1, 1, 0, 0, 0 и така нататък. Ясно е, че ще успея да ги генерира всички. Така. Обаче, всъщност това, което прави този предикат, е да генерира всички крайни редици с естествени числа. Така че нека го прекръстиме. Да бъде gen fin sequence nuts. Или просто nut. Така. Значи имаме предикат, който може да ми генерира всички крайни редици от естествени числа, които са с ненулева дължина. Сега, новата задача, която искаме да направим, е да генерираме всевъзможните крайни подмножества на естествените числа. Значи това ще е предикат genfin subset nat и ще генерирам s. Така. Значи искаме да генерираме всички крайни подмножества на естествените числа. Разбира се, имаме вариант, в който генерираме празното множество. Празното множество за нас ще бъде празния списък. Така. И след това искаме да генерираме всевъзможните непразни крайни подмножества на естествените числа. Как можем да го направим това? Ами можем да го направим, като използваме предиката за генериране на крайна редица от естествени числа. Като нашите редици тук са с ненулева дължина. И трябва да филтрирам съответно редиците по такъв начин, че да получа множество. Какво различава множествата от редици? Първото нещо, което ги различава, е, че няма повторения на елементите. Тоест аз мога да имам редицата 0,0, но като подмножество на естествените числа, това всъщност е множеството с елемент само 0. Значи по някакъв начин трябва да се отърва от повторенията. Това е едно на ръка. И другото, което е, че при множествата нямаме наредба на елементите. Тоест да кажем, ако имам списъка 1-2 и списъкът 2-1, това представлява кодиране на едно и също множество. А именно, това е множеството с елементи 1 и 2. Тоест, трябва да махнем повторенията и трябва да можем всяко едно множество да го генерираме само веднъж. Както ви казах, миналия път аз много държа на някои неща, като едно от нещата, на които държа е когато е очевидно, че генератор е краен, той да бъде имплементиран като краен, когато е очевидно, че е безкраен, да си бъде безкраен. И едно от нещата, които по принцип още държа е
генераторите, които пишеме, да не повтарят елементи. Разбира се, това не винаги може да се направи по хубав начин, но в случая можем да го направим. И как ще го направим? Ами, много просто. Значи ще позволиме S да бъде редица от естествени числа. И след това ще направим една проверка дали кодира множество от естествени числа. Има май нещо си сбъркал с името, мисля, че трябва да го кръстиш това с нещо друго, някакво друго име, защото нещо не е окей. Секвенс. Добре, да. Мерси, Марио. Аз през цялото време си мислих, че е събсет, ама... сега е окей. И сега ми казва, че не е имплементиран предиката encode subset. Как ще го имплементираме този предикат? Ами просто ще позволяваме да генерираме списъци, в които елементите са подредени и то в строго растящ ред. Така няма как да имаме повтаряне на елементите, защото всички са вързани с релацията по-малко. И няма как да генерираме едно подмножество два пъти. Защото ако имам списъка 2-1, 2 не е по-малко от 1, така че няма да бъде генерирано. И значи има два начина, по които да проверим, т.е. не да проверим, а има два начина, по които да напишем този предикат. Първия, разбира се, е с рекурсия. И как ще го направим? Ами, ако имаме празното множество, сме окей. Това е множество. Въпреки, че ние знаем, че горният предикат няма как да генерира празни списъци, но нека все пак го напишем. Другия начин е когато имаме едноелементен списък, той разбира се, че кодира множество. Това е синглетон на някакво естествено число. И другия списък е другия вариант е когато имаме списък от поне два елемента. Какво правим в тази ситуация? Ами проверяваме, че А е по-малко от Б. Така. И след това рекурсивно проверяваме, че е подмножество списъка с глава Б и опашка Т. Това ще се появи. Така. Това сме го писали и преди, като правихме богосорт, само че там релацията беше по-малко или равно. И тук позволяваме строго неравенство само. Така и да пробваме, че предиката, който написахме, genfin subset nat, ще ни генерира наистина всички крайни подмножества. Или поне да се убедим, че няма проблемите, за които споменахме. Т.е. не генерира списък с повтарящи елементи и няма как едно подмножество да го получиме по два начина. Мейкваме първо и след това викаме genfin subset nat с s. Първо, разбира се, ще ни генерира празен списък, който отговаря на празното множество, понеже това е първата клауза. След това, като попитаме, ще ни даде синглетон на 0, после синглетон на единица, след това синглетон на двойка, синглетон на 0 и единица, синглетон на тройка, 0 и двойка, четворка, 0 и тройка, единица и двойка и така нататък. Виждаме, че може да ги генерира. Така. Сега обаче как формално да си обосновеме, че семантиката на предиката е това, което искаме. Тоест ще направим кратко доказателство на това, че предиката генерира всички крайни подмножества на естествените числа. Първо виждаме, че може да генерираме празното множество,
След това гледаме втората клауза. Сега ще докажем, че мога да генерираме всички непразни подмножества. Какво е вярно за едно подмножество? То се характеризира от неговата дължина и както казахме ние, подмножествата ще ги гледаме да са в сортиран вид. Иво? Да. Преди да продължим, ще моля малко да прекъсна, защото аз нещо много се обърках. Okay. Изпуснах нещо нишката. Айцо, нещо ми за първия... Може ли да повториш? Да, от моят компютър е. Защото много се навързаха нещо предикатите. Първия ни дава най-първия КС. Искаме К-елементно... Не, всъщност първото какво ни дава точно? Дава ни списък с дължина К. Добре, списък от list of K-nuts и сумата им S. Това реално прави. Генерираме списък с дължина K и сума на елементите S. Добре, това с... чакай бе, да, той битуина ни ги правеше от 0 до S, ги изрежда едно по едно, нали така? Даже ако искате, може да Добре, второто... Може да си направим предикат GamePair, който да ми генерира A и B и всъщност да бъде това нещо тук. Това реално прави кантровото изборяване. Хваща едно естествено число и генерира всички двойки с сума на елементите n. Това е точно обхождането по диагоналите. И съответно горе трябва да кажа GamePair от KS. Да, всъщност това не можах да разбера. GameKS с аргументи 2n и KS, какво ще ни даде? Това тук ни дава двойка, значи списък от два елемента с сума n. А ние като генерираме всевъзможните суми, след това генерираме постепенно всички двойки с сума на елементи n, реално ще генерираме всичките двойки. Защото всяка двойка има някаква сума. Две за като, значи искаме списъкът е с два елемента, а ние самия списък го именуваме KS, за да може да вземем и двата елемента. Да. Преди директно си ги взимах като и S, сега ги разбих в GamePair. За да може... окей. И после с GameKS, KSL, в L генерираме реално всевъзможните като бройка и сума. Да, точно така. Защото всяка крайна редица от естествени числа се характеризира от дължината си и сумата на елементите. И ние като генерираме всевъзможните дължини и суми, и след това за всяка дължина и сума всевъзможните редици, които са крайен брой, общо генерираме всичките редици. Само encodes... Аз като изпутнах в началото, някакси нещо се обърках и извинявай се, че така ви връщам всичките. Няма проблем, аз мисля, че даже така е по-добре, защото имам възможност да го обясня по-добре пак. Значи encode subset гледа дали един списък кодира множество от естествени числа. Като ние казахме, че това кодиране ще бъде просто списъкът да е в сортиран вид и то в строго растящ сортиран вид. Програма дали един списък е сортиран в строго растящ вид. Да, за да не повтаряме множества и да нямаме повторение в самите множества. Защото ако има повторение, ще се счупя по-малко от 2. Да, точно така. В някакъв момент.
То всъщност ние за това го искаме, за да мога да щупим ако има повтаряне. Да, и да го игнорираме. Тогава ще даде false и просто ще генерираме нова крайна редица. Да, тази редица ще... Аха, окей. Добре. Така. Сега можем да напишем encode subset с not. Как ще го напишем с not? Значи нека това е L. Значи какво трябва да не е вярно? Че да е вярно, че списъка е строго растящ. Ами ако забележиме тук рекурсивната дефиниция, ние постепенно гледаме префикса да е сортиран. След това гледаме два съседни елемента да са сортирани и рекурсивно продължаваме с следващите. Значи с not можем да го напишем последния начин. Искаме да не е вярно, че ако изпълниме append от какъв и да е префикс, суфикса се разделя на A, B и някаква опашка, с което все едно казвам L да се раздели на... по-скоро тук това нещо казвам, безимим и два съседни елемента в L. Значи аз искам да не е вярно, че имам два съседни елемента, които са в L и са вързани по обратния начин. Значи А-то е по-голямо или равно от B-то. Така мога да го направя с отрицание. Както може да забележите тук, в нота имам двоен чифт скоби. Защо имам двоен чифт скоби? Защото аз искам да изпълня на някаква конюнкция. И тази конюнкция, понеже е сложно условие, така да го кажем, трябва да го градиме с скобки, за да може пролог да го мисли като едно условие. И нека провериме в терминала, че това е вярно. Така, значи encode subset с not. Първо да видим, че празният списък е сортиран. Добре, имам някаква грешка. Връщаме true. Така, това ми връща true. След това да кажем списък от елемент само 2. И това ми връща true. И аз сега да пробваме списък от 2.1. Тук вече ми връща false. Ако го пробвам на обратно с 1.2, ще работи. Ако имам 1.2, или айде да кажем 1.3.2, което не е сортиран в строго растящ вид, би трябвало да върне false и връща false. Значи работи. Така, въпроси от тук? Аз също не схванах това идеята на append в тази ситуация. Append в тази ситуация му е това да хванем... Иване, ти нали не караш в момента? Аз се возя, имам си личен шофьор. Добре, окей. Значи идеята на append е да вземе просто два последователни елемента от списъка L. С което, реално как го правиме, раздробяваме L на някакъв префикс и в суфикса искаме да започва с A и B. Само че Ване, може би, ако не говориш да си мютиш, Да, не се чува. Така. Значи L го раздробяваме на някакъв префикс, за който не ни интересува, и суфикс, който започва с A и B. С което си подсигуряваме, че A и B са два съседни елемента и се намират на някаква произволна позиция в L. Добре, и казваме тия два съседни елемента, първия да не е по-голям от втория. Да, но понеже имаме not, това значи не е вярно, че съществуват два съседни елемента A и B в L, такива, че A е по-голям или равен от B. Ясно, благодаря. Моля? Тоест нота какво прави?
Ами, вие му давате някаква заявка. Тази заявка има някакъв брой решения. Евентуално крайно число или безкрайно. Ако е безкрайно, нота ще забие, защото искаме във всяка ситуация да няма решение. Ако са крайни брой решения, ако нота някъде намери истина, това значи, че самия нот е false. А ако всичките решения ги мине и няма как да се получи истина, значи нота е истина. Тоест... Нота може да се ползва като генератор. Примерно това encode subset нот може да генерираме с него. Не можем. Нота може да се ползва само като разпознавател. Защото като оградиме нещо с нот, то все едно става в нов скоп. Тоест, тук в нота, нали, аз като имам А-то и Б-то, не мога да ги хвана навън. Тоест, примерно тук в конюнкцията няма как да използвам А и Б. Примерно, да проверя, че е 3. Няма как да го направя, защото това А не е също като това А тук. И също така няма как да го сложа в главата, защото този нот всъщност само разпознава. Той гледа дали няма А, за което това да е вярно. Ама ако ето тук в главата, или айде добре, тук L си е окей в главата. Тук L няма как да го генерираме, защото ние искаме да се възможните разбивания на L да е изпълнено някакво условие. Тоест по-скоро да не е вярно, че да се възможните разбивания на L е изпълнено някакво условие. И аз няма как да правя проверка, ако не знам какъв е L. Окей. Стана ясно. Иво, може ли само да обясниш защо списка АБ е на второ място пак? Защо АБ е на второ място? Защото ние искаме два съседни елемента на произволно произволна позиция. Тоест А-то реално искаме да е на произволна позиция. Какво ще стане, ако сложиш на първо? Ако го сложа на първо, ще фиксирам списъка винаги да започва с АБ. Тоест ще взимам винаги първите два елемента. Аз понеже позволявам всевъзможен префикс, този префикс ще ми отмества А-то и Б-то. Затова е на второто място. Защото тук първия списък реално ще расте. Почвайки от празния списък, едноелементен, двуелементен, така нататък, реално ще ми отмества втория списък. Което ще ми гарантира, че А-то и Б-то могат да са на произволна позиция. И това е защото сме казали, че искаме резултата от append да бъде L. Да. Добре, Ивана, успях ли да го обясна? Да. Окей. Други въпроси? Окей. Продължаваме напред тогава. Само вилкаме следващата задача. Добре. Значи следващата задача искам да генерирам първо всевъзможните аритметични прогресии от естествени числа. Така, значи искам gen rproc и айде да използваме p, където p е аритметична прогресия. Тук мисля, че можем да генерираме естествено число и да използваме формулата за аритметична прогресия. Да, близко си. Първо, каква е един от основните трикове при генераторите? Един от основните трикове е както горе за финитните подредици. Финитните редици от естествени числа. Значи по някакъв начин да параметризираме генерирането на редиците. Тук как ги параметризирахме? По дължина и сума на елементите. След това генерирахме всевъзможните редици с дължина k и съответната сума. Една аритметична прогресия от какво се описва? Описва се от три неща. Сори, Иване, че те прекъсвам, сигурно ще кажеш нещо. Значи описва се от три числа. Първото е дължината, второто е
началното число от прогресията и третото е стъпката. И значи на база на тези три параметъра можем да се генерираме всевъзможните аритметични прогресии. Първото нещо, което ще направим е да си генерираме празната прогресия. И след това с друга клауза ще генерираме непразните аритметични прогресии. Да. Значи искаме да генерираме прогресия P. За тази цел, какво казах, трябва да генерирам всевъзможните параметри, които са тройки естествени числа. Значи казвам genKS. Искам 3 числа с сума n. Това да са дължината, началното и айде при прогресите това ще е A0 и D. Да. Но трябва да успеем да генерираме всевъзможните тройки. Затова какво правим? И ми казваме генерира ми естествено число n. С тези два реда всъщност генерирам всевъзможните тройки от естествени числа. Защото всяка тройка се описва от нейната сума. И след това генерирам всички тройки с дадена сума. Така, вече като имам параметри, казахме, че искаме да генерираме първо непразни прогресии с второто правило. Така че първото нещо, което ще направя е да подсигуря, че L е по-голямо от 0. Така. И след това ще кажа генерирай ми аритметична прогресия с дължина L, начално число A0, стъпка D и това да е P. Така. И сега остава да напишем този предикат. Така. Как го пишеме? Имената съвпадат. Имената съвпадат, но няма проблем, защото ето виж, тук ми казва, че предиката gen rproc на клонка 4 не е дефиниран. А горният предикат всъщност е gen rproc на клонка 1. Тоест в prolog се прави оверлоудинг на предикати на база бройката на аргументи. Така че това всъщност са два различни предиката. Така. Значи това го изчистихме като въпрос. Това всъщност беше добра забележка. Това, което аз бях тръгнал да ви казвам е следното нещо. Значи, искаме да генерираме аритметични прогресии. Сега, има ли значение какво е D-то, ако дължината е единица? Примерно, ако имам L е 1, A0 е 2, ако D е 3 и 4, има ли някаква разлика? Ми отговорът е, че няма разлика. И точно защото няма разлика, аз искам да генерирам аритметичната прогресия само от A0, когато D-то е 0. Значи ще кажа е така. Генерирам аритметична прогресия с дължина единица. Това е A0. D-то искам да е 0. И това е списък с елемент A0. И другия начин е да генерирам с дължина L. Имам A0, имам D и трябва да генерирам P. Съответно казвам, че L е поне двойка или е по-голям от единица. Защото казахме, с първия ред генерираме с дължина 0. Сега с този позволявам да генерирам с дължина единица. Като тя ги генерирам само когато стъпката е 0. Стъпката какво ни интересува? Колко е? Защото ако стъпката е да кажем 0, 1, 2 и 3, пък дължината е 1, аз 3 пъти ще генерирам аритметичната прогресия само от A0. Както казах, за мен лично, нали, когато може да се направи, е някакси добре да се направи, да не повтаряме елементи.
Тоест, Да. аритметичните прогресии с дължина 1 се характеризират само от първия си елемент, от началния. Пък ако имаме аритметична прогресия с дължина повече от 1, тя вече наистина се характеризира с дължината, началното и стъпката. Така. И сега ще кажа да ми генерира аритметична прогресия с рекурсия. Така, и сега трябва да си имплементирам този предикат. Първо... Станаха много метни нещата. Станаха много предикатите ли? Викам, че станаха много метни нещата. Тук за един трябва да дефинираме втория, за втория, трети, за трети, четвърти. Това е, защото наведнъж искам много неща. Сега как правим с рекурсия? Ами с рекурсия дъното ще бъде когато дължината е единица. Когато дължината е единица, имам А0. Не ме интересува какво е дето. Ще генерирам аритметична прогресия само от А0. И сега човек като го види този ред и горния, би си казал, нали, малко what the fuck, какво се случва. Въпросът е, че горния ред се изпълнява само когато дължината е единица. А този ред е дъното на рекурсията, когато генерираме прогресия с дължина по-голяма от единица. Така че това и това нямат колизия между това кога се извикват. Така, и сега как генерирам аритметична прогресия? Ако имам дължина L, A0, D, така, значи искам L да е строго над единица. Ами, аритметичната прогресия ще я генерирам последния начин. Ще кажа, че първият елемент е A0. След това ще искам да генерирам по някакъв начин опашката. Опашката как ще я генерирам? Първо ще кажа, че L1 е L минус единица. След това ще кажа, че следващия начален елемент, който е A1, е A0 плюс D. След това ще генерирам аритметична прогресия с рекурсия с дължина L1, начален елемент A1, стъпка D и това ще е P. Значи тук си добавям 5. И всъщност това е кода, с който ще генерираме всяка аритметична прогресия. Идеята е, че може да ги генерираме постъпково. Значи винаги мога първия елемент да кажа, че е началния и след това останалите елементи да ги генерирам, така че само да отместа кой е първият елемент в следващата прогресия. Така списъкът, който получавам, ще е всеки елемент предходния с D. Така и... Само на мен ми изглежда супер безмислено това на 44, 45, 46 и 47 ред. Не е твърде безмислено, защото казах, че не искам да повтарям аритметични прогресии. И казах, че аритметичните прогресии с дължина единица всъщност се характеризират само от тяхната първа стойност. Тоест, дето не играе ролята при едноелементните прогресии. Така че аз трябва да имам един код, с който генерирам едноелементни, с който позволявам да не се повтарят, а именно избирам да ги генерирам само когато D е 0 и друг код, с който генерирам прогресии с дължина по-голяма от 1. Просто идеята ми е, че тук имам възможност да не повтарям прогресии, така че го правя. И нека го пробваме. Не съм сигурен, че разбирам напълно, но може би ще стане ясно по-нататък. Просто гледай са. Като тръгнем да генерираме прогресии, само че това ще го дигна по-нагоре, се вижда всъщност, че нямаме повтаряне на прогресии. Така.
Това е с кода, който съм позволил да няма повтаряне. А ако могат да се повтарят, просто ще заменят този с with rec. И да видим, че сега ще има наистина повтаряне на елементи. Така. Ето виждате ли, аритметична прогресия само от 0. До тук съм я срещнал 4 пъти. Ако продължа, я срещам още веднъж. И, например, аритметична прогресия само от единица се среща 3 пъти, 4. Окей, работи, но защо работи? Нещо не разбирам. Ако искаш, може после. Ами, тук има повтаряне на прогресии, защото просто позволявам да се генерират по унифициран начин, без да се интересувам реално какво е ела. Тоест тук генерирам прогресия, която е не празна. Обаче при генерирането на непразни, нали, казахме, че дъното ще бъде когато имаме прогресия с един елемент. Тогава реално не се интересуваме каква е стъпката. Така че, примерно прогресия само от 0 мога да генерирам, когато стъпката е 0, когато е 1, когато е 2, когато е 3. Съответно, ако горе променя реда да бъде само gen_arproc, аз имам различен код спрямо дължината. Значи имам един код спрямо дължина единица и друг код, когато дължината е повече от единица. Тоест проблема е, че реално се повтарят само тези, които са дължина единица, така ли? Да, защото те се характеризират единствено от началното условие. При тях стъпката не играе роля. Докато, например, ако имаме с два елемента, вече освен, че играе роля дължината, началното условие и стъпката играе. Стъпката мога еднозначно да я взема от разликата между двата елемента. Ясно, благодаря. Моля. Сега, искате ли да модифицираме този код, така че да успеем да генерираме всички прогресии от цели числа? Ами, айде да го модифицираме. За тази цел, какво трябва да направя? Ами, трябва да позволя началното условие да е цяло число и стъпката да е цяло число. Ами за тази цел мога да си ги направя предикат int, който приема естествено число n, z и прави следното нещо. Ако n е 0, е така, if n е 0, then z е 0. Else z е в множеството n и минус n. И по този начин пак ще успея да генерирам всички цели числа. Тоест това е друг начин на този, който видяхме миналия път. А именно това е prolog начин, който е по-готин. И както казахме, ще го направим последния начин. Значи ако имам 0, ще генерирам 0. Ако имам n и z, ще направя следното нещо. Ще генерирам n, ако n е по-голямо от 0. И ако имам n, ще генерирам z, ако n е по-голямо от 0 и z е минус n. Така, с тези три реда всъщност мога да генерирам всички цели числа. И дайте се пак да го пробваме. Така. Значи ще кажа, генерирай ми естествено число n, след това ми генерирай n-то цяло число. Всъщност в този случай не е n-то, ми по n ми генерирай цяло число.
И ето виждаме, че всъщност изброяването е същото. Добре, не е същото, но е подобно на това, което миналия път направихме. Значи тук се генерират така. Първо е нулата, след това е единицата, после минус единицата. После е двойката, след това минус двойката. След това е тройката, после минус тройката. Четворка, минус четворка, така нататък. Така. И какво трябва да направим, за да го вкараме това нещо в кода? Ами само горе ще направим следното нещо. Вместо A0 и D, тук ще кръста K и M. И съответно ще кажа int от K, че е A0 и int от M, че е D. И това ще ми позволи да генерирам всевъзможните прогресии от цели числа. Защото вече позволявам началното число да е отрицателно, позволявам също и стъпката да е отрицателна. И нека провериме. Така. Значи ето тук може да видим, че може да генерираме прогресията 0-1. Значи това се е случило, когато A0 е 0, D е минус единица. После имам 1-1, което се е случило, разбира се, при A0 единица, D 0, минус 1, когато и двете са минус единици. И ако продължиме, може да видим и някакви по-интересни прогресии. Например, тази прогресия е когато A0 е 0, D е единица, а долната е когато A0 е 0 и D е минус единица. И така нататък. Така, имате ли нужда от почивка? Защото стана 6 часа. Може някаква късичка. Окей, искате ли почивка до и 10 тогава? Т.е. 8 минути. Аз съм окей. Окей, значи правим почивка до и 10. Така. Значи подадено естествено число А. Генерираме списъци X и Y. Които кодират рационални числа. Така, със следните условия. Така, значи M. Всъщност тук не са M, ами са, значи, добре, Y е по-голямо от X, е по-голямо от 0. Това е едното. Другото е, че U е по-голямо от Z, е по-голямо от 0. И още имаме следното условие, че X върху Y по Z върху U е равно на 2. И накрая още имаме, че X плюс Z е по-малко от A. Иво само във Facebook си го написал, там Z е по-голямо от това, него е по-голямо от Z. Окей. Нека тук го правим така. Не, че има голяма разлика, но нека е така. Така. Така май е невъзможно. Що да е невъзможно? Защото и двете дроби са по-малко от едно така и не мога да ги умножим. Добре, да, съгласен съм. Сменяме го тогава. Така. И сега трябва да решим тази задачка, като тук има няколко уловки. Уловка номер 1 е, че това условие тук трябва да бъде проверено в цели числа. Тоест, ние ви забраняваме, всъщност не че ви забраняваме, но ако използвате
дробни числа, т.е. фолтове, има шанс на някоя задача от закръгленията да изгорите. Така че общо като става въпрос за цели или за естествени числа, ако имате някакви аритметични условия, най-добре е да помислите как могат да бъдат проверени в цели числа. И първото нещо е да проверим това условие в цели числа. Значи, catch номер 1 е the condition и това нещо must be checked in integers. И как го чекваме в цели числа? Ами това е, ако си го представите, x върху y по z върху u е 2. Значи какво може да направим? И може да умножим двете страни с y по u. И всъщност ще получим, че x по u по z по y е равно на 2 пъти y по u. И това нещо вече може да бъде проверено в цели числа. Какъв е втория кетч? Ами втория кетч е значи кога наредената двойка AB репрезентира рационално число. Иво, там не трябва ли да е хикс по z да е равно на 2 по y по u? Значи умножаваме двете страни по y по u. Тук сме окей. Сега като хвана... Добре, да. Ти си прав, двете страни като ги умножим, всъщност ще остане само хикс по z. Да, просто се отплеснах. Да, хикс по z. За второто, което А е естествено и безестествено. Цялото е. Така, да, значи, даже може да го направим така. А е цяло, Б е non-negative integer, non-negative, да, non-negative, positive natural. Не нулево цяло число, естествено. Значи non-zero natural number. И има още едно условие. Условието е следното, че нодът на А и на Б е единица. Те трябва да са взаимно прости. Защо 2/4 при не е пак рационално число? Да, ама 2/4 е същото като рационалното число 1/2. А ние, както казахме, не искаме да имаме повторения. Окей. Така, и това са особеностите на тази задача. Другото, което е, че от това условие може да се съобрази, че всичките реално са положителни естествени числа. Така че няма нужда да работиме в цели, може да работиме напълно в whole numbers. Така, и сега почваме с решението на задачата. Какво мога да направя? Ами, дайте първо да кажем да ми генерира две рационални числа. Даже две положителни рационални. И нека това са точно xy и z. Тоест разбиваме задачата на подзадачи. Първата задача е по генерирането на всевъзможни двойки от рационални числа. След това какво трябва да направим? Те са положителни. Трябва да проверим това условие само.
Значи проверяваме, че y е по-голямо от x и другото, което трябва да проверим е, че z е по-голямо от u. Понеже предикатът ще ми генерира положителни, няма нужда да ги гледам другите условия. Че u е по-голямо от 0 и x е по-голямо от 0. Така, това, след което да проверим, че x плюс z е по-малко от a. И накрая да проверим условието, което трябва да бъде проверено в цели числа. Аз ще го копирам това. Само ще сменя равенството с равно две точки равно. Което значи, че отляво и отдясно имам два аритметични израза. Да кажем на пролог да ги сметне и да сравни стойностите. А тук е с is, що нямаше да стане? Вместо това равенство с двете точки. Защото is очаква от лявата страна променлива. А тук имаме аритметичен израз. Заради това. Добре, може да заменим това равенство с двете точки с is, т.е. да заменим и с такова равенство. Примерно, ако отляво беше само z, може да използваме това нещо вместо is? Можем, ако искаме само да гледаме дали стойността на z е равна на някакъв израз. Ако искаме да направим присвояване, няма как да го използваме това. Това е разликата дали ще е то is, не е ли също то е присвояване, но като сложим една променлива отляво, това няма отново да бъде присвояване. Защото is има страничен ефект. И страничният ефект е, че ако отляво стори променлива, която няма стойност, тя ще получи стойност резултата на израза от дясно, ако той може да бъде пресметнат. Докато равното просто гледа двете стойности дали са равни. Разбрах. Така. И сега остава да си направим само нашия предикат. За да направим нашия предикат, нека първо направим GCD. Т.е. най-голямо общ делител. И GCD-то как ще го имплементираме? Ами ако имам 0 и B, GCD-то е B. Ако имам A и B, при условие, че A е по-голямо от 0, какво правя? Взимам остатъка на B при деление на A. Значи R е B остатък при деление на A. Така, и сега какво казвам? Казвам GCD от R от B и R. Всъщност трябва да ги размена. И това е D. И ето тук си добавям D-то. Нали, това е все едно алгоритъма на Евклид за намиране на най-голямо общ делител. Който при него се случваха едни диагонални шифтвания. Нека се пак го напиша. Значи, ако имаме следното нещо, че B е купола плюс R. След това какво правихме? След това казахме, че R е Q1 по B плюс R1 и продължаваме напред. Случваха се едни такива измествания. Значи, тук е А-то, а тук е R. Значи А-то става това, което делим с частния остатък, а стария остатък става това, на което делиме. Я да видим дали това е точно така. Трябва да е салто, май. Така, значи R ми е остатъка и R е това, което давам след това за деление. Само, че давам А-то, да. Бето го делиме, даваме А-то. Добре, да, така е. Само, че трябва да ги размена. Значи R, това, което ми е от ляво е това, с което деля. Значи сега е така. И наистина, както виждаме, се разменят позициите. Така. Имаме нот.
Сега, което трябва да направим е да генерираме двойка от рационални числа с положителни коефициенти. Т.е. положителни коефициенти. За тази цел какво правим? Ами дайте си направим предикат, който ми генерира наредени четворки. Така. И сега как ще го направим? Това да генерираме всевъзможните четворки. Ами ще постъпиме по начина за генериране на всевъзможните двойки. Значи ще кажа, че имам естествено число n. И след това ще кажа да ми генерира 4 числа с сума n и това да бъде списъка от A, B, C и D. Така. Значи генерирам по този начин всевъзможните четворки. И сега остава да генерирам съответните рационални числа. Дайте си го копираме и това. Как го правим? Казваме генерирай ми четворка от x, y, z и u. Искаме четворката да е с положителни числа, така че проверим, че всяко едно е положително. Така. И другото, което трябва да проверим е, че списъка от x, y представлява рационално число и списъка от z представлява рационално число. Така че трябва да филтрираме тези, които са взаимно прости. Значи на x и на y искаме 0 да е единица и на z и на u искаме 0 да е единица. И в общи линии това е кода. Има само проблем, че май това GSD ще гръмне, ако бе по-малко от А. Ами, нека го пробваме. Значи, ако B казваш е по-малко от А. Служи, примерно 4,2. 4,2 и това да е D. Ами, не гръмва. Що не гръмва? Защото 4 като е по-малко от 2, ще излезе, че самия остатък тук е 2. И те реално ще се слапнат. И после ще си почнат по стандартния начин. Да. Така можем да го пробваме, че работи. Значи казвам му Q от 3 и ми генерира X, Y и Z. И я да видим какво ще стане. Дали въобще ще успее да отговори. Добре, може би е прекалено бавно. Ще го убия. Пусна нов. И да кажем, че то е примерно 100 или 1000. И ми дава някакво решение. Ако поискам още едно решение, ще ми даде и така нататък. Може би, когато е 3, просто трябва да ги направи достатъчно малки дробите, че да се получи решение. Но както виждаме, генерира някакви. Така, добре, някакви въпроси. Този код. Това, като генерира четворки естествени числа, Така. Ако просто кажем над А, над Б, над С, над Б, това няма да се работи пак. Не, няма да се работи, защото казахме, че като имаме безкрайни генератори, последния безкрайен побеждава.
Тоест аз ако кажа над А, над Б, над С, над D, какво ще случи? Казвам на пролог, дай ми 4 естествени числа. И то първо ще ми даде 4 нули. След това ще поискам ново решение. Той като бектраква, ще пробва да преотвали последния над. И всъщност аз ще имам четворките от 0, 0, 0 и така че това тук нали, е някаква такава уловка в начина по който работи пролог и трябва да се внимава доста с него. Честно това, като го гледам, наистина не може да се представя къде и кога някой изобщо би имал някаква практическа полза от този тъп пролог, наистина. Пролог, значи първо не е тъп, ползва се доста. Значи аз не знам ти дали беше тук, когато казах някакви, Иван ме беше питал за някакви приложения на пролог, бях изредил доста, като например нали, за мен лично едно от най-така обязателните, Яна има някакъв бивш колега или настоящ колега, който е работил няколко години с пролог, който даже е бил ООП пролог, т.е. не е бил чист пролог. Другото, което е пролог, се ползва доста в изкуствен интелект или поне в изкуствен интелект, който се пише в Европа и който е класически. Като под класически изкуствен интелект се има предвид не машин learning. Не брутф. Някакви много интересни неща, между другото, от типа на парсване на логове. Примерно имаш някакъв софтуер, който вади логове и ти трябва програма, която да прави някакви изводи спрямо тези логове. Доста добре се имплементира това. Също така програма, която примерно може да даде валиден отговор на някакво съобщение по някакви критерии. Също се имплементират много лесно и много готино на пролог, някакви такива неща. Да, има някакви, примерно, NLP-та, които се пишат на пролог. Като NLP идва от Natural Language Processing. Пролог по принцип, едно от твърдите му приложения е в разпознаването на език. Тоест лесно се кодират граматики и лесно се използват, се обработват синтактични дървета. Друго, което е за работа с цели числа, така нареченото integer programming. Т.е. оптимизация на база цели числа. Има си вградени енджини и доста малко код трябва да се напише да се решават някакви задачи. Примерно Simplex метод е на 2-3 реда, да кажем. Само трябва да се зададат условията. Така. Добре, значи това го направихме. Коя ми е следващата задача? Следващата задача ми е... я видим колко време имаме. Добре, днеска нямате никакви други неща след това, нали? Тоест, евентуално мога да ви задържа 15-20 минути. Или имате нещо след това? Аз съм взет да се возя, така че... Добре, Иван няма нищо, другите имат ли вие нещо? Окей, приемаме, че ако имате, ще се обадите на по-късен етап. Някой се пак каза, значи Али няма, допускам, че това значи, че и Ради няма. Добре, втори курс, предполагам, че щом никой не каза, значи и те нямат. Хубаво. Добре, сега лично една моя любима задача за генериране. Да генерираме целочислени числа в някакъв кръг. Значи, gen in circle, което получаваме двойка xc, yc, r и по тези трябва да генерираме x и y. Значи, given integer с xc, yc and r, generate integers x and y such that x, айде така, ще го пишем. Значи наредената двойка от x и y е точка inside the circle с радиус xc, yc т.е. с център xc, yc
център и радиус R. Така, това е нашето условие. Искаме да генерираме все едно целочислените двойки, т.е. все едно двойки в Декартовата равнина, които са целочислени координати и са в някакъв кръг. Като смятаме, че R е положително. За да имаме валидна окръжност. Така. И има два начина за решаването на този проблем. Първия начин е следния. Значи, solution 1. Какво правиме? Ами генерираме наредените двойки А, Б, които са в кръг с център 0,0 и радиус R. Даже направо ще копна това. Така. И след това shiftваме. След това двойката XY се получава последния начин. Значи това е A плюс XC и B плюс YC. Това е първото решение. Защо първо решение? Защото лесно можем да проверим дали една точка е в окръжност с център 0,0. Именно А и Б изпълняват следното условие. Значи първо А на квадрат плюс Б на квадрат е по-малко или равно от R на квадрат. Това за да бъдат в окръжност. След това как си гарантираме, че са в тази окръжност? Ами А-то и Б-то всъщност могат да се намират в квадрат с дължина на страната 2 пъти R. И центъра на този квадрат е 0,0. Значи А-то е между 0 и R и същото за Б-то. И даже може би това условие, което да са в кръга, трябва да е след тях. Първо да са условията, които ще ни дадат как генерираме А и Б. Тоест, реално тук какво правим? От квадрата с страна 2 пъти R и център 0,0 генерираме всичките точки в него. След това отделяме тези, които са върху окръжността с център 0,0 и радиус R в кръга. Не върху, а в кръга. И след това транслираме генерираната точка, така че да получим Хикс и Y, които са пък в кръг с център Хикс, С, Y, С и радиус R. Само тук не го ли правим само за единия квадрант? Да, ти си прав. Значи трябва да е от минус R до R. Да. Мерси. И това би трябвало да сработи. Нека го имплементираме. Първо ще кажем gain in square. Значи искам да генерирам двойката AB, която е в квадрата минус R до R и минус R до R с цели числа. Така че какво казвам тук? Ще кажа MR, че е минус R. И след това ще кажа Декартово произведение на тези две от минус R до R дискретни множества. Как ще го кажем? Ще го кажа с два битуина. Значи казвам between минус R, R, че е A и също between минус R, R, че е B.
Така имам в квадрата. Какво се оплаква? Я видим. MR. Добре, да. Не е минус R, ми е MR. Защото минус R е просто терм. На нас ни трябва изчислението, което е противоположното на R. Така, генерирали сме в квадрата. След това трябва да генерираме в кръга. Значи gen circle с 0,0 и някакъв радиус. Значи приемаме радиус R и генерираме A и B. Как ги генерираме? Правим в квадрата A и B, генерираме с такива A и B и след това осяваме тези, които са в съответния кръг. Значи, проверявам, че A на квадрат плюс B на квадрат. В пролог можем директно да степенуваме. Като за тази цел се ползва този символ, който май беше каретка или да я знам. Как се казваше, но може да го ползваме този символ за степенуване и сега трябва да проверим, че това е по-малко от R на квадрат. Така, не е circle, е square. Добре. И след това gen in circle ще окръста с единица, което по xc, радиус R ми генерира двойка от xy. Казваме gen in circle с радиус 0, с център 0,0 и радиус R, че това са A и B. И след това трябва да шифнем съответно хикса и y. Значи хикс е A. Иво, така не изпускаме ли? Като взимаме квадрата, не изпускаме ли точки? Не, защото в този квадрат всъщност се вписва окръжността с радиус R. Тоест, това е... чакай, аз се обърках, аз гледах, че радиус е диагонала, то радиус е... Мога да ви покажа една картинка, значи как се изчислява π по Монте Карло метод. Да, радиус е, т.е. два пъти радиус е страната на квадрата. Да, само че май не съм си поделил целия екран, така че вероятно не я виждате, но ето тази картинка, ако копирам линка и го пратя в мита. Значи да се изчислим π с Монте Карло метод, всъщност се генерират точките в квадрат с дължина 2 и център 0,0 и след това се преброява колко от тези точки са вътре в кръга. И ние всъщност ползваме тази идея. Така. Друг вариант не може ли да стане също, ако вместо това да ползваме да генерираме в квадрата, да генерираме просто двойка естествени числа и после да превърнем в интове с други предикати и така тях да ползваме? Значи, можеме, но тук, понеже става въпрос за цели числа, очевидно, че генератора е краен. Понеже като хванем един кръг, значи първо може да ги ограничиме в квадрата. В един квадрат има краен брой числа с цели координати. Защото квадрата е ограничено множество. И понеже това е изпълнено, то генератора ни е краен, затова не е хубаво да използваме над в случая. Което мисля, че не отговаря на това въпрос. Аз не разбрах, понеже какво не е хубаво, не разбрах. Не е хубаво да използваме NAT, понеже NAT е безкрайен генератор. Т.е. с него евентуално ще успеем да намерим всичките решения и след това ще зациклиме, защото ще се връщаме, ще бектракваме да търсиме друго решение. Но понеже NAT винаги ще мога да ми генерира следващото число, аз от това число ще мога да генерирам съответно по някакъв начин двойка. След като генерирам всичките, до безкрай ще продължавам да чеквам нови и нови, а няма да получавам реално решение. Защото решенията са крайен брой. Имаш предвид, ако ползваме там да генерираме двойка естествени числа, то ще продължава да пробва след като изчерпа решението. Да. Да, и лайк.
Така, а иначе аз по-скоро си мислих, че ще дадеш предложение за втори начин. Ето втори начин е много подобен на този. Да, втория начин, аз само да го напиша накратко. Solution 2. Значи той се базира на това как се задава уравнение на кръг. Първо начин на окръжност. Как се задава уравнение? Ами това са хикс. Така че... Това реално не е абсолютно същото, просто ги събираме в едно двете неща. Да, точно така. Значи това е уравнение на окръжност, като замества равенство с неравенство получавам на кръг. И на базата на това може да се получи второ решение за тази задача. Пак се правят в квадрат, само че този път квадрата е с страни от хикс c, значи този път имаме следното нещо. Square, който се получава по следния начин. Значи хикс c като извадя r до хикс c плюс r, декарто с yc минус r и yc плюс r. Значи това ми е квадрата, в който трябва да ги генерирам. Естествено, дължината на страната пак е 2 пъти r. Просто центъра му е хикс c, yc. И понеже това е много подобно на горното, обаче реално има повече сметки, няма да го пиша, ще го оставя за вас за упражнение, оставям по-чистото решение като примерно. Добре, някакви въпроси? Окей. Нямате въпроси. Тогава какво ще направим? Трябва да видим за какво имаме задача. Време. Добре, имаме за затворените множества. Дайте сега напишем условието. Какво е първо? Значи, условието е следното. Искаме да имплементираме предикат gen int closed, който получаваме списък L. Искаме да генерираме множество M. Значи, айде така. Given list of integers L generate M such that значи искаме да генерираме M, така че множеството от елементи на M е подмножество на множеството на елементи на L. Тоест всеки елемент на M е елемент на L. M represents subset и направо добре. M represents set. Значи няма повторение на елементите. Така, няма повторение на елементите. Това първо. И следващото нещо, M е integer closed. Сега ще кажем какво значи това. Това значи следното нещо. Каквото A да си взема в M, каквото B да си взема в M, то е вярно, че множеството от A плюс B, A минус B и A по B е събсет на M. Тоест M може да си го мислиме като множество, което е затворено относно събиране, изваждане и умножение на цели числа. И това е нашата задача. Ясно ли е условието?
Не много. Като L е крайно, изобщо може да съществува такова N. Да, ето един пример. Освен само с 0, примерно. Дай да си построим някакво такова, което е затворено. Да тръгнем от елементи 1 и 2. Значи от 1 и 2 имам 1 минус 2. Някой там необратим пръстен, май. Добре, всъщност 1 и 2. Марио е прав всъщност, това няма как да е крайно. Защото ако е крайно, ще излезе, че ако имаме А, то имаме n пъти А. Да кажем. И така нататък. Въобще имаме 2 пъти А, 3 пъти А и така нататък. Добре. Истината е, че всъщност аз промених... Това не можем да го направим с пръстени модул. В смисъл, пръстена от щата си по модул някой. Можеме, ще го направим така. Че съществува B в L, така че тези са в M. И сега вече има такива елементи. Примерно да кажем, ако M е от 1, 2, ако M е от 1, 2 и 0, т.е. това е L, M от какво може да е? Значи разбира се, M може да е само от 0. Второто, което е, че M може да кажем да е 1 и 2. Значи за единицата ще вземем бето да е единица. Тогава ще имам 2, 0 и 1, които са елементи. Показахме 2, 0. Добре, значи са елементи на L. Тук ще го направим и ще стане вече. Ако вземем двойка, какво трябва да е бето? И ще вземем b да е 0. Тогава 2 е елемент на L, 2 е елемент на L и 0 е елемент на L. Така, натеманихме условието. Окей, Марио, много добро наблюдение. Даже мисля, че това всъщност е и оригиналното условие, което аз промених по някакъв начин. Окей. Вече допускам, че окей. Само една секунда. Иван, искаш да повторя условието ли? Значи... Искам само да кажеш какво промених. Какво промених? Тук промених да не е for all, ами да е exists. Промених тук да не е M, ами да е L. И ето тук промених да не е M, ами да е L. Ясно. Така, мога. И дай сега да почнем да го правим. Така, как ще го направим? Ами първо мога да взема от L различните елементи. Значи, in cost правим следното нещо. Първо ще взема различните елементи на L и това ще е S. Така, с което ще получа реално, че няма как да има повтаряне в M. Ако M го генерирам на база на S. И разбира се, всеки елемент на S е елемент на L, така че и първото условие ще е валидно. Това казвам subset, че M е подмножество на S, с което си подсигуря първите две. И след това само трябва да проверя, че M е затворено. Значи is integer cost давам ML. Така. И сега съответно трябва да си имплементирам distinct elements и is integer closed. Дайте първо да направим distinct elements. Значи за distinct elements
Това, което ще направим е да използваме helper предикат. Значи ще кажа distinct elements helper, на който ще му дам L, празния с... Има ли само на секунда вие точно как си написал subset, че ми стане интересно. Subset тук не е написано, ние сме го писали преди, дайте го напишем набързо. Значи subset искаш да ми генерира всяко подмножество. С member ли го правиш? Това ми беше интересно. Не, с рекурсия. Значи дъното ми е когато имам празен списък. Тогава единственото множество му е празното. След това, ако имам списък с глава хаш и опашка T, имам два варианта. Вариант номер 1 да добавя хаш. Само на дъното не трябва да имаме празно множество и произволна променлива, защото пред празното е събсет на всеки сет. Не, защото сега ще виж, че може да го генерираме и това. Значи, какво казваме? Казваме subset на TES и към S добавям хаш. Другата ми възможност е да не добавя просто хаш. Тоест тук ползвам следната рекурсивна дефиниция. Значи на празното множество единственото подмножество е празното. И след това, ако имам непразно множество, имам два варианта. Съответният елемент да бъде елемент или да не бъде елемент. И продължавам рекурсивно. Тоест тези тук съответстват на клаузите. Все едно, ако искам да генерирам всевъзможните каторки от 0 единици. Празната каторка е. Тоест имам единствена каторка на 0 елементи, която е празната. И след това имам две възможности. На съответната позиция сложа 0 или единица. Генерирам рекурсивно. Аз мисля, че пак на дъното трябва да сложим, защото не винаги си изпразни двата списъка така стара рекурсия. Нека го пробваме. Да, ще ги изпразним всъщност, но трябва да тогава да размениш двата елемента отгоре на getting close, тогава трябва да преди m. Кое? Горе, като викаш subset, си разменил двата аргумента, в смисъл, че ти искаш S да е, т.е. M да е subset на S, а пък така както си го писал долу обратно. Да, прав си. Всъщност убедихме ли се, че работи, защото това сме го писали. Понеже тук има такива, които не са имплементирани и то ми гърми. Окей. Тогава какво ще ми прави helper предиката? И helper предиката ще направи следното нещо. Значи ако имам празен списък... Така както си го написал, изобщо втората клауза на subset, третата клауза ще стигне ли? То първата не изяжда ли всичко? Ще се стигне, защото аз имам тук главата два пъти ще ми мачне. Тоест, нали, като имам някакъв списък, който не е празен, или мога да му взема само опашката, или мога да взема двата елемента. Понеже тези тук ще мачнат, то ще мога да генерирам и втория аргумент. Може да напишеш нещо грешно, защото верно май има нещо вярно това, което те казва, сега да замисля. Добре. Напиши subset, примерно лист с 1 и лист с 2 и 3, да кажем. Лист с... само че тук ги генерираме... Я видим как ги генерираме. 1 и 2 и 3, да, и обратното, извиняй. 1, 2 и след това списък с тройка. Така. Да, ми true. Ама служи там 4, накрая служи нещо, което да не е subset. Ако сложи нещо, което да не е, то ще ми да е false, което е окей. Чай, кое на кое е subset в момента? Второто е subset на първото. Да, и защото ти така няма да стигнеш до и двата празни списъка. В смисъл, ако не е subset, ти не мога да скратиш десни списък и затова няма да стане. Да, точно така. Нали, за съответните елементи, примерно тук за тройката, единицата и двойката не са вътре. За тях съответно ще приложим това правило, пък за тройката ще приложим и това. И съответно... Да, но ако дойде тройката, смисъл, ако имаме 1, 2, 3 списък от едно, така, то няма ли да...
дава true, после дава false, защото няма други решения. Ето вижте, мога да генерирам всяко подмножество на 1, 2, 3. Те са общо 8 на брой. 2, 4, 6, 8. Нещо много съм изциклил нещо. Добре, просто дайте да гледаме самата дефиниция. На празното множество единственото подмножество е празното. След това, ако имам не празно, имам два варианта. Или елемента не е вътре, т.е. имам подмножество, което не съдържа първи елемент. Ма не откъде го знаем това нещо, в смисъл... Просто... Добре, гледай сега. Вярно ли е, че ако има множество с поне един елемент хаш, тук си мисля, че съм написал хаш, и останали елементи t, вярно ли е, че ако имам подмножество на останалите елементи, което е s, това е подмножество на всичките? Да. След това, вярно ли е, че ако взема подмножество на останалите и към него добавя хаш, пак получавам подмножество? Да. Okay. Значи, тук с тези неща видяхме всъщност, че може да генерираме, т.е. резултатите, които генерираме, са подмножество. Сега въпрос е дали може да генерираме всички подмножества. И всяко подмножество на него му съответства характеристична редица, която казва и тия елемент дали е вътре или не е вътре. И значи аз за всеки елемент или ще взема, ако не е вътре, ред 145 да изпълна, или ще взема да изпълна ред 146. И накрая ще изпълна ред 144, за да ми започне граденето. Така че може да генерираме всяко. Мислете си как генерирахме целия power set. Целият power set, искате ли да го напиша всъщност? Или не искате? Аз не държа, това ми е ясно най-вече. Окей, Ицо? Горе-долу го мисля, че го спомня. Окей, дайте тогава продължиме. След това, ако изникнат други въпроси, ще отговоря. Значи сега distinct elements и за него използваме helper предикат, на който в началото му давам празен списък. Тоест, едно казвам, на дъното ще имам 0 на брой различни елементи. И наистина ето тук на дъното, като списъка ми е празен, ще получа 0 на брой различни елементи. След това, ако списъка ми има глава и опашка, и тук ми е билдъра, или тук ще тук ще е билдър. Какво правя? Първо ще взема различните елементи в опашката чрез билдъра. И това ще е D. И след това ще взема един предикат, който ще бъде insert hash в D, за да получа R. Това да е insert element. Или insert distinct. За да не се бъркаме с insert, който сме писали до сега. Тоест на дъното какво ще направя? Ще имам празния списък. След това, рекурсивно, имам елемент и празния списък.
Тогава от тук ще получа празния списък и аз ще го добавя. След това ще имам някакъв елемент. Рекурсивно ще съм получил последния елемент. Само трябва да проверя дали този елемент е различен от последния. Ако е различен, го добавям. Ако не е различен, не го добавям. И така продължавам рекурсивно. И insert distinct гледа точно това. Значи имаме елемент E, имаме различни елементи и сега какво правим? Ако се окаже, че имаме member, само че member тук е как бачка вградения, я видиме. Добре, първо е елемент. Значи ако E е елемент на D, то няма нужда да добавяме E. Ще върнем в резултат просто D. Другия вариант е ако имаме ED и не е вярно member от A и от D. Тогава трябва да добавя съответния елемент към списъка. Значи имам E добавен към текущите различни елементи. Така, и нека сега това го пробваме. Нека взема различните елементи на списъка 1, айде 1. Това би трябвало да е списък само от единица. Даваме списък от единица, ако поискам друго решение, ми дава false. Ако съответно взема различните на 1, 2, айде, 1, 2 и 1. Това би трябвало да е списък от 2 и 1 само. Ето даваме списък от 2 и 1. Ако поиска друго решение, дава false. Значи правилно бачка. Добре, въпроси по Distinct Elements? А може само пак да обясниш Insert Distinct какво прави? Значи Insert Distinct получава елемент и списък. Ако елемента е вътре в списъка, то не го добавяме. Ако пък елемента не е вътре, го добавяме към този списък D и го връщаме. Тоест, той се грижи, нали, да гледа дали има повторение или няма повторение. Не разбрах какво е билдъра. Билдъра е за следното. Като стигнеме празния списък, всъщност Иван е прав, бе, нас билдъра не ни трябва. Като стигнем празния списък, може да върнем просто празния списък. Добре, дайте да го разкараме тогава. Ще го направим така. Значи това го разкарваме. И съответно тук имам Distinct Elements. Така. Махам го билдъра. Давам само да ми вземе различните елементи, които са D. Тук helper не трябва да го има. И после само трябва да добавя hash към D и да получа R. Това би трябвало пак да работи. И работи, да. Нямаме нужда от билдъра. Благодаря, сега го разбирам. Добре, други въпроси? Окей. Какво ни остава да направим? Is integer closed. Така, за да го направим това нещо, мога да постъпим по два начина. Чрез рекурсия и чрез not. Дайте първо чрез рекурсия. Така. Дъното ни е съответно, когато M е празния списък. Тогава това е истина. Съответно, ако M се разбива на глава H и опашка T, какво трябва да направим? Ами трябва рекурсивно да чекнем за опашката
Така. И след това трябва да проверим условието за елемента хаш. Тук съм фиксирал хаш, след това трябва да проверя, че съществува елемент на L, така че тези също са в L. За тази цел ще напиша is element closed и ще дам елемента hash и списъка L. И този предикат какво ще направи? Имам елемент E и списък L. Казвам дали съществува member X на L, който да изпълнява следните условия. Значи, нека A е E плюс X, нека B е E минус X и нека C е E по X. Така. До сега съм си взел всеки един от тези елементи. И сега това цялото, за да бъде под множество на L, просто трябва да се окаже, че всеки един от тези е елемент на списъка L. Просто го проверявам. Значи гледам member дали A е елемент на L, гледам дали B е елемент на L и гледам дали C е елемент на L. Така. И сега какво се оплаква? Чел е singleton variable, значи слагаме подчертавка и сме готови. Това само, което се замислям в момента е следното. Като проверяваме за затвореност относно може да не гледаме относно L, а да гледаме относно S. Защото нали S съдържа всички елементи на L. Тоест, евентуално тук мембъра и тези тук мембъри ще са ни по-бързи, защото ще гледаме в по-малко елементи. Само, че защо се оплаква, значи това не е дефинирано. Добре, да, не е дефинирано, защото тук го правим с рекурсия. Да му добавим тут rec. Сега сме окей. Въпросът е дали вие имате въпроси от тук. По-скоро въпросите са относно този предикат. Тоест, който са всъщност два предиката. Добре, нямате въпроси, нека го пробваме. Значи, какъв ни беше примера? За L давахме 1.0.2 и да видим какво ще ми генера. Добре, как го кръстихме самия главен предикат? Кръстихме го gen int close. Добре. Значи давам 1.2.0 и искам да видя m на колко е равно. Пак съм объркал. Добре, някакъв int. Добре, значи разбира се, че празното множество е за него са изпълнени условията, след това нулата, както забелязахме. Може ли скролнеш само малко на кода, последното, което написа? Да. Да, мерси. И излиза, че всяко подмножество на 1, 2 и 0 е затворено. Ако пък дадем 1, 2 и 1, да видим това дали ще генерира нещо. Не генерира нищо. Що не генерира нищо? Заради двойката. Я да видим с минус единица. Пак не генерира нищо, я само с 1 и минус 1.
И пак не генерира нищо. Добре, може би, ако искаме да стане нещо по-интересно, може да го гледаме само за M. И за да го гледаме само за M, какво ще направим? Просто и тук ще подреда вместо S, M. Така. И нека се опробваме. Да, false, като да добавяме двойка. Пак ще е false. Така, добре, нещо не ми идва пример, с който да го направим, но разбрахте ли с рекурсията как стана? Добре, допускам, че това е да. Дайте сега да направим с not. С not, как ще го направим? Ами, ние искаме някакво условие да не е вярно. Ами, можем да лепнем просто едно отрицание. И да го направим така. Значи, ако искаме да има отпред not, всъщност трябва да добавим две отрицания, за да се запази. Да. И сега първото отрицание, като потъне надолу, ще получим exists inem и not е това условие. Така. Сега въпрос е дали трябва да потъне още надолу този not. Ами отговорът е не. Защото ние може да гледаме формули, които започват с квантор за съществуване. Тоест, реално, ако всички квантори са за съществуване, може да дадем на пролог тази заявка. Защото пролог сам си добавя се едно квантори за съществуване по променливите, които не участват в главата на правилото. И значи как ще го направим? И ще го направим по следния начин. Казвам, че не е вярно. И понеже тук ще имам само една сложна заявка, ще го града с скобки. И какво искам да не е вярно? Значи искам да няма member A на M. Така че да не е вярно, че сме затворени. Значи просто мога да дам, че не е вярно is element closed с A и L. И това е всичко, което трябва да направим, защото ето тук, както виждаме, все едно имаме квантор за съществуване по Хикс. Защото просто казваме Хикс е такова, че е member nil. Значи трябва да има някакъв Хикс, за който да изпълня някакво условие. Тоест, това нещо го проверяваме с is element closed. И това ни е формулката. Всъщност, сега като замисля, това е грешно, защото ние искаме, искаме това да го търсим в L, пък другите да са в M. Значи имам проблем. Тук трябва да приема и аргумент M. И мембъра Хикс да го търся в M. Сега вече може би ще получим по-хубави решения.
element cost, какво трябва да му дам? Значи тук съм окей да ги направя така. Горе какво трябва да промениме? Тук ще му дам вече S. Само че не видим как ги приемаме. Първо е има после, да, значи тук е S. Така, тук с рекурсите вече имаме проблем. И какъв е проблема ми? Проблема е, че прецакваме първи аргумент. Тоест него го намаляме. Значи трябва да си напишем един helper. Така. Този helper съответно трябва да приема тук приемаме L и M, значи тук трябва да приемаме M и L. Да, тук не ни интересува какво е M, тук ще добавя M и из element cost и тук трябва да добавя M. Така, helper трябва да му добавя и M. И на това с рекурсията правим следното нещо. Значи имам множество M, имам L. Ще извикам helper с M, M и L. Така, вероятно може би сте се загубили в цялата нишка, но нека се пак го пробваме това пак. Давно. Много давно. И ще може да го помислите. Ще може да го помислите сами. Тогава. Като имате кода. Освен ако сега не искате да обясниме нещо пак. Аз искам да, като приключим Иво, моля те за минута, искам да си продължа края при непешкият за Facebook и нещо, което супер много ме изнервя, не мога да се получават тъпия провод пак. Добре, извиняй, да не беше. Секунда, само тук да си ги оправя винаги да съм MEL, за да ми е може би по-лесно за гледане после кода. Къде друго трябва да го промена и са така, subset MES, добре. ML, навсякъде ML, окей. Добре, освен твоето споделение на екран, някой друг има ли някакви други въпроси към кода? За да си спра съответно записа. Той така не че е хванал моето Visual Studio Code, той не е хванал тук разговор. Пусна го само на прозорец. Добре. Нямате го. Знам, че малко се позагубихте. Прегледайте го кода и ако имате въпроси, съм на среща.